водосното на Милано. 6 часа и 19 минути. Тъмница. Еха, къв джак ме изпреварва. Много са готини тия Хикс F ли, F Хикс ли, как се водят. Shine bright like a diamond. Разтоварих първия адрес. Днес в 10 часа натоварих от Андрезиелкс Болтхенон, или как се чете. Това е над Сент-Етиен. Към 600 км са тук до адреса. Разтоварих на единия адрес и сега пътувам за втория. Едни такива палета, контейнери с едно бяло, като лепило такова. В обратна посока движението е спряло, нищо не се вижда. Сега погледнах на екрана на камерата, какво снимам, а е вандата.